Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители, а в студиото е историкът Константин Голев. Здравейте. Здравейте. От Института за исторически изследвания на БАН. Напускането на гръцката посланичка в Скопие по време на официалната церемония по встъпването в длъжност на Гордана Давкова и официалната позиция на гръцките власти по отношение на Преспанския договор явно не бяха достатъчни за Гърция. И сега гръцкият премиер Кириакос Мицотакис отнася подновения спор с името на държавата Македония, Северна Македония в НАТО. Заплаха ли е новата президентка на Република Северна Македония, господин Голев? За кого? За тях или за нас? За европейското бъдеще на Република Северна Македония. За кого всъщност е заплаха? И какво показа тя, сега, споменавайки само Македония? За мен това е един много такъв динамичен танц между македонците и гърците, който в предизборна обстановка се разиграва обикновено. Така, ако не греши, беше точно Мицотакис преди изборите, да не го бъркам с Самарас, но така, партията, която се гласеше да управлява и управлява след това дясната Нова демократия, нали, който заяви, че в момента, в който дойде на власт, ще денонсира Преспанския договор. Това беше част от риториката в Гърция. Такова нещо не се случи, разбира се. Това беше преди години, предишните избори, предполагам, защото те сега пак са в предизборна обстановка. По същия начин и сега по спечелите изборите ВМРО-ДПМН по същия начин се опитаха да трупат политически дивиденти, доста късогледи, с така антибългарска и антипреспански долу риторика, като обяснява как ще го денонсират, как ще прекратат българския диктат, денонсират преспанския договор. И както виждате, самата нова президентка, тя лансира така не съвсем в прав текст, но доста ясно намекна, че може да се денонсира и договор за приятелство и добросъседство с България, защото каза, че първото нещо, което ще каже при евентуална среща с българския президент, че няма вечни договори. Значи това е един намек за това, че този договор, който не е никак дълголетен, той е няма 6 години, няма 7, изведнъж ще се окаже под заплаха. Това са характерни такива жестове, предизборни. Според мен трябва да се обръща внимание. Тоест няма да стигнат по-далеко според вас? Сега, много зависи какво цели македонски елити, то точно тези, които са групирани около ВМРО-ДПМНЕ, защото тук целият въпрос голям е дали тази партия и кръговата около нея искат да влезе в Европа по принцип или искат да не влиза в Европа. Тя има мотиви за двете. Може, иска да влезе в Европа и да седи поне в чакалнята, защото се дават пари. И то с финансови ресурси, знаете, предприсъединителни фондове, след това след присъединяването, които никой друг не може да ги конкурира. Нито руското влияние, въобще, там за някакви суми сериозни, не може да се говори в момента с войната. И по принцип руснаците нямат нито ресурса, нито щедростта на Брюксел. Китайците също не могат да дублират в такава степен тези, или не желаят, тези инвестиции. Така че всеки елит, колкото и да е закостенял, колкото и да не иска да му се налагат реформи отвънка, е заинтересован от поддържане някакви отношения на СЕС. От друга страна, точно заради тази затвореност на македонския елит, тя не е характерна само за кръговото около ДПМН, а въобще за това е все пак една доста малка държава, няма 2 милиона население, или около 2 милиона население, доста структурирана така клиентелистки. И за такива структури, то това е до некъде в България беше така. Не е много приятна намесата на Брюксел, защото започва някакъв стандарт да се налага по отношение на корупцията, по отношение на обществените отношения, по отношение на младсинствата на последно място. Значи се появява се някакъв фактор, който почва да принуждава елита да влиза в някакви рамки. Така че големия въпрос е кое ще наделее стремежа към финансовите ресурси на Запада, който върви с някакво, даже ако щете на сила, благородяване. Това е характерно за всички балкански държави, не само за македонците или за нас. Или този подход на Ердоган и на Вучич да се изолираме, за да си крепиме някакви такива квази-авторитарни, направо авторитарни режими,
без да ни се бърка Брюксел, но и за това да плащат обикновените граждани. Обаче няма ли в някакъв момент ВМРО, ДПМН трябва да избере страна? От една страна парите и Европа, и от друга страна вътрешните така популистски изказвания и присъединяването на още повече привърженици към тази партия, защото в някакъв момент може би ще се наложи да се избере между двете. Не, значи той момент винаги идва след изборите. Веднага след изборите се взимат най-трудните решения. Нали, ти си обещавал плюси, ето, нали, казвал си, ето, че... Ето минаха изборите, избраха тази президентка. Да, сега чакаме да направят кабинет обаче, защото президентката си е президентка. Но най-важно е кой ще е кабинета, кой ще е коалиционния партньор, ако влязат в коалиция, както изглежда с някои от албанските партии. Албанските партии, може би, даже не може би, почти сигурно ще натискат за конституционни промени, защото те искат евроинтеграция, понеже за тях това е път към някаква по-тясна обвързаност и с Албания. Освен това, искат да се отплаши пътя на Албания, понеже не трябва да забравя, че Албания все още е заложник на неуспешната кандидатура на Северна Македония за еврочленство. Към Албания няма обструкции в момента, но тя чака. И този въпрос трябва да се реши. Сега, тук най-важно е дали колко е силно сръбското влияние специално върху ВМРО ДПМН и въобще в Македония, и дали може то да принуди местния елит да се откаже и поне да го убеди да се откаже от евроинтеграцията. Аз от моите разговори с наши експерти и дипломати мога да се заключи, че по-скоро все пак те ще гравитират около ЕС. Ще държат някаква кандидатска позиция, което означава, че няма да си позволят да денонсират договора с нас. Дори няма да вероятно няма да пипат историческата комисия, която за тях е много болезнена. Макар и в не особено продуктивната фаза, в която се намира от няколко години. Просто самото си съществуване е проблематично. И най-вероятно ще седат в някаква такава орбита около ЕС. Дали ще се опитат наистина да влязат, това ще е свързано с конституционни промени. Ако го правят, вероятно ще трябва да го направят скоро, защото, както казах, непопулярните решения се правят след изборите, до 4 години да ги забрави електората и пак да може да му пробутваш предизборни вече други митове. Тоест сега тази клетва на президентката беше малко като куче, което лае не хапе. Ами тя е театрална, да. А България нормално ли, адекватно ли реагира в случая? Оценихме ли, има ли, няма ли заплаха? Какво се случва? Това нещо, което много често се повтаря от нашите професионални дипломати и историци, е вярно е, че ние с Гърция имаме различни интереси в Македония. Ние не сме страна в спора за името. Не сме страна в Преспански договор. И официално не сме изимали възражения към името. Така че, нали, това... Какво реагирахме в случая? За нас проблем е тази антибългарска риторика, която се вихреше преди изборите. По време на кампанията. Обърнете внимание, че въпреки много по-тежките компромиси, които са направени с Преспански договор, това е промяна на страната, промяна на паспортите на всички граждани и така нататък, някакси изобщо няма такъв тип антигръцка кампания в Македония. По принцип не е имало. Когато я блокираше десетилетия наред Гърция за НАТО и за Европейски съюз, нямаше такъв тип истерия. Просто българската тема е много по-болезнена по обясними причини, исторически и психологически, и тя се манипулира винаги по време на избори. И за мен е много важно, и нашия политически елит според мен го осъзнава, да се сложи някакъв край на това нещо и поне някакви граници, защото не е нормално България да присъства до такава степен в предизборните разговори в тази страна. Нали, сравнено с присъствието на Македония в нашите предизборни разговори. Сега ние сме в избори. Аз не знам колко се коментира въобще македонската тема тук. Някои ритали точки от това. Дори и след, ако мога така да се позволя, се изразява. Имало е в определени моменти. Дори след като ги блокирахме, имаше, нали, така малко по-гореща беше темата, пак беше сравнително странична тема. Това, както казват някои колеги, в Македония, темата Македония в българските избори може да ти донесе само загуби, но не и позитиви. Може да загубиш електорат, ако направиш нещо непремерено към Македония, но няма да спечелиш, ако направиш правилното нещо. Това някак се очаква от нашите. И въобще не е фокус. И така трябва да бъде. Как се връщам на въпросната клетва на президентката, защото имаше реакция от правосъдния министър на Северна Македония, който заяви, че клетвата на Силяновска Давкова е нищожна, да, тъй като не е използвал конституционното име на страната. Да. Какво следва от това? Сега, имат ли президентка, нямат ли? Е, това е конституционен въпрос. Трябва да го реши конституционен съд. Най-вероятно няма да надълбаят в тая криза и сигурно ще остане така неустановен въпрос. Но иначе, принцип, на мен, без да съм юрист, ми се струва напълно логично това заключение.
Аз искам да ви обърна внимание върху нещо друго, за което си мисля в контекста на скандала с опите за натиск върху нашия представител в ООН да се промени позицията ни за геноцида в Сребреница. Един безспорен геноцид. Едно чудовищно престъпление срещу човечеството, извършено от босненските сърби с подкрепата на сръбската държава. И с така, как да го кажем, вдъхновението. Ние постоянно се оплакваме от сръбското влияние в Македония. И това е проблем, наистина, говори се много, то е реален фактор сръбското влияние, то е негативно по отношение на ЕС, защото Сърбия е по някакъв начин в опозиция на Европейския съюз и на НАТО. И именно в резултат от тези войни, които доведоха и до геноцида. И сега, както ние си говорим за това, как Белград колко е силен там и как пречи на европейското влияние, така се оказа, че Македония е съвносител на тази резолюция, както и България беше, и Македония си изяви най-висока степен на подкрепа, дори Черна гора гласува за, а България беше готова пред, или поне определени кръгове в политическия елит на България, бяха готови в последния момент да обърнат позицията на България, да изложат. Значи, всеки път, когато си говорим за влиянието на Белград в Македония, трябва да си припомня този случай, който според мен е хвърля много така дебела сянка върху определени кръгове у нас, които бяха готови да услужат по-добре на Белград, отколкото Скопие. Това интересно, е че премиера Главчев напълно отрече, че е имало нещо. Да, той каза, че няма скандал. Да. Че няма скандал, което беше много изненадващо в случая. И все още се търси. Има ли скандал? Няма ли скандал? Значи очевидно е, че е скандал. Има... Това нещо е... Обаче трябваше да се замълчи за този скандал. Тоест да не излиза наяве, така както излязоха тези документи. Сега този скандал на нас ни показа, че има опит за натиск от страна на Белград, който след това е рефлектирал вече по професионалната дипломатическа верига. За съжаление показа и на света това. Така че в някакъв смисъл той е вече имиджова щета за България. От друга страна сега ние знаем, че тук има някакви такива канали и трябва да следим по-внимателно за това, като общество е преди. Сега обаче се връщам на отношенията България и Република Северна Македония. Ако Република Северна Македония влезе в Европейския съюз, всъщност ще се успокои ли този разгорещен дебат? Ние българите, вие македонците, кой какъв е, коя част от историята е наша, коя е ваша? Дали ще се успокоят тези настроения толкова години вече? Значи, то, така иначе това нещо и да стане, то ще стане след повече от десетилетия. Дори утре да променят конституцията и всичко да почне, това е процес. Дълъг процес. Това е една държава, която е самостоятелна от 30 години. Т.е. ако след 10-15 години влезе в ЕС, това е, кажи речи, между 30 и 50% от историята и ще мине още до тогава. Т.е. там могат да настъпат определени промени. И това са големите спорове за и против българската позиция по отношение на Северна Македония, дали когато те влядат в ЕС, по естествен път няма да спадне това антибългарско напрежение, дали ежедневните контакти, които ще бъдат много по-динамични в условията на единния пазар в ЕС, няма да допринесат за това или не. Аз мисля, че там още десетилетия наред политическия елит ще се опитва да събира тези дивиденти с антибългарска риторика, просто защото обществото е възпитано по този начин. И наистина трябва да минат няколко десетилетия, за да спадне, да спадне тази психоза. Но и впрочем, когато да само това да кажа, когато това стане, ние тогава ще знаем, че македонската нация е отделна от българската. Когато тя може да се отнася спокойно към българския въпрос. Защото докато продължава да истеризира, това означава, че тя не е напълно формирана и се отласква по някакъв начин от спомена за себе си, от миналото. Ние виждаме известни провокации. От време на време има дали ще е срещу някой българин, дали ще е срещу български клуб или посегателство в историята. Има такива, значи, провокации и не спират. Тези конфликти и провокации се дължат от една страна на възпитанието на политическия елит, който е възпитан в белградски стандарти, които са антибългарски. И от друга страна на чисто обективен фактор, че при тази... нали, така крехка идентичност, която няма достатъчно минало зад гърба си, за да се усети стабилна, се пораждат и такива психотични реакции. Нали. Тоест имаме субективен и обективен фактор да се стигне от тази ситуация, според мен. Сега, всъщност, какво ще донесе на Република Северна Македония приемането и в Европейския съюз? На нея ще донесе по-добри икономически показатели и някакво покачване на стандарта на живот. Ще има, вероятно ще има отлив демографски, отначало емиграционен, въпреки че македонците имат канали за емиграция по старите
югодиаспори, които са създали и чрез българските паспорти, които взимат, но винаги влизането в ЕС е свързано с един първоначален отлив на население. Ще донесе по-тясна обвързаност с чисто географски с Албания, защото нали, там границата ще падне. Има албанско население голямо в Западна Македония. В перспектива с Косово също, защото един ден и Косово вероятно ще стане член на Европейския съюз. И с нас по някакъв начин. И, по и пари ще им донесе със сигурност. Парите, аз това го казах, стандарт на живот и економика. И демографски отлив първоначален. И въпросът е каква стратегическа дълбочина има македонското население да понесе първоначалния удар, за да после да акумулира вече позитиви, както ние в момента вече акумулираме доста сериозни позитиви от членството си в ЕС. Сега тях по някаква причина, те постоянно са вторачени в възможното сближаване с България при падането на границата, без да ги публично да се артикулира толкова много проблема, който стои пред тях геополитически при падането на границата с Албания. Обаче едва ли не България като червен светофар на пътя им. Както казахте, както вие споменахте, всъщност кампанията им се гради на антибългарската риторика. Гради се, да. Кои са тези политически сили и защо те не искат да влязат в Европейския съюз? Че има такова разделение? Еми, това е отговор, който ние го нямаме все още. Искат ли или не искат? Значи тези, които бяха близки до СДСМ, до сега управляващи социалисти, имаха проевропейска линия. С антиевропейска Мицкоски се, нали, се представи просто като тяхна альтернатива за спечели изборите. Сега чакаме да видим реално каква ще е неговата политика. Не какво говори. Винаги трябва да правим разлика между говоренето, риториката на политиците и реалните им действия. Благодаря за този разговор. Надявам се да сме внесли яснота в ситуацията, която така разбуни за пореден път духовете между в отношенията между Република Северна Македония, България, Гърция, Европа и света. Благодаря още веднъж. Останете с нас, уважаеми зрители. След малко продължаваме.